Какво представлява гнева и какво представлява агресията? Гнева се оформя в агресия като наш емоционален отговор на това, което се е случило. Тоест нещо, което се е случило на нас, ни харесва и ние не знаем по какъв друг начин можем да реагираме, да се защитим, импулсивно ставаме гневни и ставаме агресивни. Това поведение може да се появи в детска възраст, когато не са ни научили нашите родители на емпатия, любов и подкрепа и съпричастност. Така че много моля майките, които те първа стават майки и гледат много малки деца от 0 до 7 години особено, да обърнат внимание върху емоционалността на детето, да разговарят със своето дете и много важно да четат приказки на детето, защото в приказките се образува това художествен начин на мислене и в приказките има много поуки. Когато детето няма любов, емпатия и съпричастност, то по единствения начин, който може да защити себе си, това е чрез гнева и чрез агресията. Когато родителите са прекалено критикуващи, прекалено изискващи или когато нямат правила и граници и прекалено угаждат, отново нямат емпатия, любов и нежност и емоция, отново децата стават гневни и съответно агресивни. Когато едно дете не знае какво иска да прави с живота си, особено в тинейджърска възраст и когато се чувства непотребен и непълноценен, тогава твърде много вероятно е той да избухва или тя да избухват и за най-малкото нещо, което не им харесва и нещо, което не им допада, да проявява тази гневност и агресия. Защото хората не са фокусирани и нямат цел в живота. Когато един музикант иска да стане най-добрия музикант и иска да изнася концерти и да свири в Виена, например, или да изнася различни концерти в Европа или в Америка, тогава този човек прави абсолютно всичко необходимо, за да постигне своите цели. И той няма време да се занимава с агресия и с гневности. По същия начин, когато един човек е фокусиран върху нещата, които желае, независимо дали става въпрос за бизнес, дали става въпрос за мода, за каквото и да става въпрос, хората са фокусирани. Започват да следят и да гледат нещата, които се интересуват, за да станат по-добрата версия на себе си и да бъдат по-добри професионалисти. И това се прави още от тинейджърска възраст. Но когато човек не знае какво да прави с живота си, когато не е научен на съпричастност, емоция и емпатия, или когато има прекалено много контрол и изисквания, тогава този човек, чувствайки се непълноценен, той по нездравословен начин това цялото напрежение го изкарва навън, когато става агресивен и гневен. Агресивността и гневността се появяват тогава, когато човек има това вътрешно противоречие и той знае, че трябва да направи нещо, не харесва това, което се случва, но не знае какво друго да направи. Агресията и гневността не могат да се контролират, понякога са много импулсивни и това са наши автоматични реакции. Ние така сме научени. Когато не получаваме нещо, да викаме, да крещим и да обвиняваме другите, че другите са били виновни. Тоест, обикновено хората, които изпитват гняв и агресия, са хора, които не могат да поемат отговорност за своите действия и постъпки. Винаги намират оправдание за това. Това се учи също в детска възраст от 0 до 7 години. Родителите учат своите деца за своите постъпки да поемат отговорност. И ако едно дете няма такива родители, които да са му обяснили и които да са му показали и да са го учили, тогава това дете няма да може като голям човек да поема отговорност за действията си. Винаги ще има оправдания и винаги всички останали ще са виновни, но не и този човек. Какво можем да направим с агресията? На първо място да осъзнаем ситуациите, в които ние сме агресивни. Какво напровокира да сме агресивни? Обикновено това е някаква неудовлетвореност, завист, страх, непълноценност или незнаене по какъв друг начин ние да защитим себе си. Това вътрешно противоречие, аз искам едно, а пък получавам друго нещо. Нежелание да се следват различни правила и нежелание да се спазват етиката, морала и ценността и емпатията, защото не са научени и не са показани не от учителите, а от родителите. Какво можем първо да направим? Първо може да направим и дихателни упражнения, след като осъзнаваме в какви състояния и какви емоционални състояния всъщност нас ни карат да реагираме гневно.
Тоест, ние трябва да започнем да се самонаблюдаваме и да се опитваме по здравословен начин, чрез различни медитации, чрез спорт, чрез различни упражнения. Тези от вас, които искат подобни видеа, могат да се запишат в моя YouTube канал и да се абонират, а тези, които желаят, могат да посетят моята страничка Време за мен, където всеки път, един път в седмицата публикувам видеа на тема различни упражнения и различни практики. До нови срещи!